Представи си как би изглеждал светът ни от високо, там, където земята прилива в морето. Открий това мечтано място, щедро обляно в слънце и погалено от вятъра. Създадено от дърво и камък, в хармония с природата, сред тучна зеленина и далечния грохот на вълните. Почувствай покоя и тишината, топлото гостоприемство и удоволствието от това, че тук си желан и очакван, че тук е мястото, което можеш да наречеш свой дом, в уютна атмосфера, където емоциите са най-важни. Опитай нашата есенция, отличната храна, щастието в малките неща, аромата на хубавото вино и незабравимите мигове, които да споделиш с добра компания. Събуди се отпочинал от песента на птиците и соления морски бриз. А след това се потопи в удоволствието на пълен релакс и безвремие с аромат на лавандула и прясно окосена трева. Впусни се в голф приключение с изумителните гледки към мистичния нос Калиакра и необятната морска шир. Остави любовта да те завладее. С всеки удар ще разкриваш нови и нови хоризонти на твоите възможности и страст, за която не подозираш. Гари Плеер те предизвиква да покажеш най-доброто от себе си в едно джентълменско голф съревнование между мисъл, умения, природа и климат, достигащо кулминацията си на емблематичната 18-та дупка. Отпразнувай своите постижения с приятели. Сподели емоциите и гордостта да бъдеш победител. Открий всяко интригуващо кътче в Блех си рама с безброй възможности за наслада през мечтаната ваканция. Сподели щастието от непринудената игра, искрената усмивка и времето прекарано заедно. Погрижи се за себе си, постигни хармония, усъвършенствай тялото, освободи се от стреса и успокой душата. Изживей всеки момент в компанията на любимите хора. И ако ти харесва доброто отношение, аромата на нашето вино и истинския вкус на храната от екоградините, значи си открил твоето място. Всичко това е Black Sea Rama Golf & Villas.